това? Не знам. Неща е приятна, нали? Да. Малко тъжна, но приятна. Оставиха ме. Да. Сам. Защо, нали си с мен? А ти какво си? Привидение. Кое е привидение? Истинското. Страх ме. Знам, Тоби, какво ще стане. Нищо, ще те открадна. Помощ! Кого викаш? Аз имам приятели. Те няма да ме оставят. Така ли? Помощ! Не идват. Те винаги идват. Лиско винаги идва. Лиско! Кой? Ела! Защо? Отвличат ме. Кой? Привидението. Защо? Аз поставих Чими. Да прави проклети. Привидение? Живееш ли? Да. А ти казваше, че няма. А ти казваше, че има.